Здравейте. Здравейте. Внесохме 5550 подписа. Категорично с заявката за първо място, както и предния път. Независимо от формата, в който се явим на изборите. Със сигурност ще работим заедно с Демократична България, дали под формата на предизборна или следизборна коалиция. Това е въпрос на тактика. Кой вариант ще ни донесе най-много мандати в 48-то Народно събрание? Днес ще получим резултатите от дълбочинната социология, която сме поръчали, за да видим наистина кой е по-добрият вариант за събиране на повече избиратели. В момента се регистрирахме с Волт и Средна европейска класа, партньорите ни от предния път, като мандатоносители. Все още не е приключила окончателно процедурата по регистрация на нашата партия, като ако тя приключи в близките дни, ще бъде добавена също към коалицията. Целим се в този формат да имаме мнозинство в бъдещия парламент. Това е нашата заявка и за това работим. Благодаря ви!